Айде, отивай маменце да хванеш нещо. Отивай си. Айде, ела да си избереш нещо. Айде, избери си нещо. Избери си, маменце, нещо. Дай така да хвърлим хлебчето. Ти каквото си избереш, си го вземи. Какво, маменце, си береш? Айде, хареси си нещо. Виж колко неща. Хареси си, маменце, нещо. Какво? Ела? Ма той тате май пречи. Тя те гледа тебе. Взимай си какво харесаш. Айде, маменце. Айде. Кое искаш? Ти какво искаш да си вземеш? Вземи се нещо. Пари? Браво! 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 Ох, милата тя! Сладурка! Значи, днеска е края на август 2008 година и Савина видя за пръв път Ниагарския водопад няколко дена преди рождения си ден и от следните артикули тя си избра ето тази паричка. 1976 година президентски долар Айзенхауер. Ма много си сладка! Ама много си сладка! Усмихни се за камерата! Честито! Браво на милото, умно дете! Да! Ето сега да покажем и тате как снима. Ето я и мама. Браво! И ето къде прекарахме по щапалническия обяд, след виждайки водопада. А пък тате е чакал 2-3 години да види водопада Ниагара, за да го види с мама и с бебе Савина. Супер! Браво! Цункай камерата! Браво! Цунк! Чао!